шампионска титла за тима от Разград. Отново как се разви цялата атака на Лудогорец. Подаването безпокояван топката за четвърти път във вратата. Паса беше на Дания Бало. Много добре зад гърба на Румен Трифонов. Двойно подаване между Абало и Кайсара. Дания Бало. Хубаво подаване на... Отнема Дания Бало и то чисто. Прекрасно подаване на Дания Бало. Това... Ето как тук Бало изчака малко и с това изключително път. Кайсара. Дания Бало. Ешпиньо се открива. Дания Бало подава към Кайсара и продължава да играе сам Дания Бало. Връща топката назад. Подавания, защитата на Локомотив София беше елиминирана. Първо Дания Бало подаде към Кайсара. След това Кишеда се промъкна между Бранеков и Ранджелович. Нито един от тях не го покри. От резервата скамейка. Лудогорец отново контратакува опасно. Марселиньо за Анисе. Това може да сложи край на матча. Добра скорост и в крайна сметка Литекс не успя да отговори на предизвикателството. Помощ от двама-трима вече негови съотборници. Чудесно центриране и 3-0. Лудогорец обаче възможност и в края белязването на този гол. Себастиан Ернандес комбинира с Дания Бало. Техничен удар на... Не е всичко от Лудогорец до края на матча. Брилянтен извеждащ пас. Добро овладяване и пространен удар по земя между краката на вратаря. Дания Balo намеква, че има качества за... Siga tirar algum partido desse número de cantos. Atacante de canto para o Beira-Mar, perigoso e o golo! A bola iria direta para a baliza. É impressionante. Impressionante, não é? O arca-bola В изграждането на атаката няма засада. На добра позиция без предичния съдия. Лудогорец може да отбележи пети гол. Да, това е игра ситуацията. Дания Бало влезе навътре. Няколко пъти си поведе топката, за да я нагласи, така че... Кайсара, който бе непокрит. Възможно сега за Бало. Прекрасен финт. Изстрел на Бало и 1-0 за Йордан Господинов. В този шут имаше както необходимата сила, така и точност. 1-0 за Лудогорец. Ще има удар на Дания Бало и това е гол. Много отчетливи са и указанията на Велислав. Бързо да пренесе играта в близост до вратата на съперника. Тогава ще има повече празно пространство. Прекрасна атака. Страхотно попадение. Burhan'dan Sisinho'ya klas pas. Sisinho'dan orta ceza sahasına kapağı ve gol. Ludogorets Razgrad takımından transfer. Abalo 27 yaşındaki İspanyol oyuncu. Безумно жалко Брэндона Роджерса. На него смотреть просто больно. Дани Абало забивает гол.